Sam Beal. Какво става, хора? Аз съм Леслав и това е втория скетч в моят канал. Надявам се да се получи сполучлив и да го харесате, да дадете палец нагоре, да се абонирате, да ударите камбанката, за да получавате известия на видеята ми. Така че да, скетчове! Corona time. Hey, it's Corona. Come, easy go. Until I met you, it was. Това съм спал, бе.